За една седмица заболеваемостта е скочила от 210 на 272 на 10 000 жители, което наложи днес да бъде обявена грипна епидемия. Вземат се стандартни мерки за овладяване на разпространението на вируса. В болниците се спират свижданията, спират се плановите операции, разпорежда се персонала да работи с маски, които да сменя поне през 3 часа. Да не болни хора от персонала да се отстраняват от работа, за да не разпространяват инфекцията. В МЦ-тата и ДКЦ-тата съответно се спират детските и женските консултации, профилактичните прегледи и имунизациите. Здравните инспектори продължават да следят ситуацията по училищата и са в готовност да реагират във всеки един момент. Няма ваканция, тъй като отсъстващите от класовете са много под 30%, което се изисква, за да се обяви такава ваканция. Те са някъде около 10%, 9,4% са отсъстващите от класовете, тъй че за сега ние няма да има ваканция. Следващият петък отново ще се свика регионалното звено за борба с грипа, за да се прецени дали епидемията да бъде отменена.